Дами и господа, как е построено това гениално езеро в центъра на София? Не се чудете, ето с този кран. В нито една държава в целия свят никой не може да построи езеро с кран. Всички инженери от Дубай могат да захвърлят своите дипломи. Дами и господа, езеро построено с кран в страната на неограничените възможности. Туристи напускат местността езерото. Специално от Япония японски инженери дойдоха, за да изследват това чудо на техниката, как с кран може да се построи езеро.